И какво имаме тук? Цял кашон. Сега ще ви покажа какво има вътре. Там го по-долу, за да ми е по-лесно и ще вадя. Така, започваме. Номер 1. Хоп, така. Димят. Българската класика. Даваме го тук. Номер 2. Микс от френски джентълмен с балкански див. Да не кажа селени. Номер 3. Sauvignon Blanc. Класика от Нова Зеландия, но направена в Поморие. Номер 4. Мускат от Тунел. Френската аристокрация в сила. Номер 5. Керацуда. Изчезващ вид, появява се в твоята чаша. И номер 6. Царят и господарят. Шанталото розе. Това всичко се казва лятната селекция на Ламвин. Оставям линк отдолу и тайната на тази лятна селекция, че сега може да си я поръчвате с цели 20 лева намаление. 20 лева намаление и безплатна доставка. Поръчайте на lamvin.com.